говорят, че името Българија треба да просуществува през вековете и за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Запја народот песни за јунаци, куршум просвири в родния Балкан и в буките прикътани на стан събраха се бунтовните байраци. Напреде им бе Левски знаменосец, под знамето бунтовник и певец, по-смел от лъв и најдобър стрелец, а не калугер и владишки просјак. Тој биде предаден и од един поп, окован и крвав, во втавница ръгнат. Апостолот беше на мъки подвргнат ужасни. На празно, те нямаха власт на таз душа јака, ни вопол, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мракато и гордо страдание. Смрта беше близко, но страха далеч, и тој не пошушна предателска реч, и на всива проси гордо испитание. Един от две даде и едно мълчание и казваше: «Аз съм Левски, е имена!» И никој име тој не спомена, но тирани люти да уби духът, една зара на Левски осъди на смрт. Тој биде обесен. О, бесило славно! Теб те свети смрта на героите. Свещено си ти. Ти белек си страшен и знак за свобода, за која по тебе гинеше народа. И смрта на тебе. О, бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земјата. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по прекия път. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, зная, ти плачеш, майко, за туй, че ти си черна робиня, за туй, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи! Там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син Българио, и си на него със страшна сила. Гарда над грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо,